Здравейте, точно така, разговаряме с Александър Георгиев от тима на Axway. Днес ви предстои битка от втория кръг на IT Championship. Как предвиждаш, ще се развие днес двобоя за вас? Сигурно се надяваме да се развие горе-долу както миналият двубой и различно от двубоите от миналия сезон. Не, всъщност имам няколко нови попълнения, които дойдоха последните 3 месеца и смятам, че ще покажем съвсем различно лице този сезон. Разкажи малко повече така за лятната ви селекция. То даже си беше пълен късмет. Имаме хора, които са на стаж, други хора ще са постоянни. Но общо взето бяха на позиции, които малко ни куцат. Защитата се появи едно момче, двама халфове дойдоха. Той и аз всъщност съм нов от половин година някъде. Но се справяме добре напоследък. Направихме някакви тренировки. Как протича селекцията във вашия тим? Избирате на някакъв принцип или вътрешни турнири се организират в фирмата? Ами не, реално погледнато желаящите за отбора сме около 15 на човека и всеки матч се организираме около 10 на някъде. Всеки си знае горе-долу на каква позиция играе, къде е най-добър и спрямо това кои хора сме, избираме титулярния състав. Това е в общи линии. Разкажи ни повече за себе си. Занимава ли се активно с спорта или само аматьорски тук? Ами, тренирал съм футзал в Германия 2 години. Играл съм в Нордрайн-Вестфален лига. Общо взето доста по-различно, отколкото този футбол. Но честно да си призная, и тук ми харесва. Както сравняваш двата спорта, футзала и мини-футбола, кое е така повече, по-атрактивно според теб? Трудно е да се каже. Значи, футзал е доста по-интензивен спорт. Наистина, доста по-интензивен. Трябва да имаш много силна физическа подготовка. А тук до някъде се справяш и с повече смени, нали? В смисъл в футзала, както знаете, може би топката през цялото време е на земята, по-малка е, не тупка и мачовете са много по-бързи. В смисъл мега интензивни, всичко си играе с тактики, всеки във всеки един момент знае къде трябва да отида, ако другия е на друга позиция и така нататък. Тактика за защита, тактика за нападение, всякакви неща. В смисъл тук някакси малко по... играем го на кварталния принцип. Мога така да се изразя, поне във втора лига. Гледал съм мачове от първа лига и момчетата се справят доста добре. Част от тях. Страхотно. Да си пожелаеш нещо преди така същинската част от втората фаза на шампионата? Първо място без контузии и на второ място, ако може, да сме по-добри от миналата година. Окей, пожелавам ви го от все сърце, да много постигнете целите пред вас и успех през кампанията. Мерси, успех на всички отбори.